храпове и буки, твоите шуми гъсти, и цветята, и водите, агнетата тлъсти, и божура, и тревите, и твоята прохлада. Всичко, казвам. Понякога като куршум пада на сърцето, което е всякога готово да поплаче, кога види природата ново, кога види как пролетта старостта изпраща. И под снега, и под студа живот се захваща. Нема бе, ами добре както. Той прав, все едно гледам си ноше. Айде! Да, полегнете тук около огъня. Който е на поста да върви. В този ден, както е било преди повече от 150 години, ще се върнем по българските земи, които са под турски гнет. Тогава насилието и неправдата са обичайните спътници за многострадалния български народ. Дружина, Само след броени минути, с помощта на членовете на Национално дружество Традиция, ще се пренесем във времето. Сцените, които ще пресъздадат, ще ни напомнят с мириса на барут за славните български хайдути. Принудени от обстоятелствата, те захвърлят вилите, копралите и сърповете, за да се изправят с оръжие в ръка срещу безчинствата на турците. За обезверените хорица те са единствената надежда и опора. Оживели от народния епос, за пореден път ще напомнят със своите образи, че българският дух е готов да се противопостави на тиранията и да въздаде полагащата се справедливост. На тях, легендарните народни закрилници, е посветен настоящия спектакъл. Прав си, бай Марине! Пренасяме се в землището на село Бохот, където в гъстите гори се намира местността Самодивско сборище. Това закътано и усоено място е приютило хайдушката дружина на Ачо Войвода. Наближава Димитровден. Това е времето, когато на дружината й предстои да се разпусне, за да изкарат хайдутите зимата по родните си места. На пролет те ще се съберат отново. Всеки един от хайдутите е в очакване на срещата със своите близки. Това обаче не се отнася за съгледвачите, които са разставени от войводата по скрити места. Тяхната задача е да наблюдават и охраняват дружината, която се е разположила на бивак. След малко спокойната вечерна идилия и наглед мирния живот на хайдушката дружина ще бъдат нарушени от веста за поредния зулум на турците, които са навлезли в село Бохот. Като се приберете в село, па като видите домашните... Хванали са десетина от най-личните моми и са ги затворили. Главатарят на Баши Бузука иска откуп по една жълтица от всяка къща да пусне момите. Предстои да видим срещата с хайдутите на един от селените, които са пропищели от безчинствата.
Това е поп Ставри, духовният водач на българите от селото. Той ще бъде спрян от съгледвача и ще бъде отведен при войводата. Селянинът е дошъл, за да поиска помощ от дружината и ще разкаже за бедата, която ги е сполетяла. Жените цяла зима ще тъчат. Така. Ще тъчат цяла зима. Така. И гледайте да не ги закачате много, че платното да стане добро. Се разпаднат. Войводо! Чух стъпки, някой идва! Момчета, оръжие! Всички по местата! Стреля се по моя команда! А ти остани зари тук, наглеждай огъня! Слушам, войводо! Бухал е думата! Я кажи сега ти! Бухал е думата! Бухал! А да ме водиш при войводата, момче! Не питай, голям зор имаме! Голям зор! Здрасти, живо, здраво! От Свети Димитър да помага! Днеска е неговия ден! Как е войводата? Как са момчетата? Добре са! Айде да видим дали ще можеш да помогнете! Че ни зорландисаха турците! Изчакай тук да кажа на войводата, че пристига. Войводо! Бухал! Сола! Домашно иде до попе! Айде, момчета! Вода ти скъп гост! Войводо, скъп гост и вода! Елате тук при огъня, да поседнем, да видим. Добър ден, момчета! Добър ден, войводо! Бог да помага! Добре дошъл. Аз съм здраве, войводо! Добре Живей дошъл! здрави, момчета! Седни, ела поседни при нас. Сповай ви за добрината! Сега маслошо идвам, не за Аз добро! ще един бобец. Оф! Ни ми се еде, ни ми се пие, войводо! Само ма гори отвътре, ма карат на вода. Ето ти вода, отче, пини, за да ти тръгне приказката. Откъде да почна? Дедо попе, я ти почни от начало та до край. Да почна, войводо. От 2 дни в гости са ни дошли баши бузуци. Води ги кърсердари на Осман. Какви гости, бе, отче? Зорландисаха ни. Агнета колим, баници правиме. Джуркани яйца искат с повече пипер отгоре. И най-лошото, войводо, сбраха най-личните моми. И ги заключа в къщата на Георги Бакърджията. И откуп искат. Иначе Федерне на пазара за роби ще ги карат. По лира от къща искат. Откъде, войвода, ние сме бедни хора, ти знаеш, орачи, копачи, нямаме пари. Ако не сберем откупа, отидоха момите и селото ще запалят. Ето аз рекох, каквото имах да реча, речете сега и вие. Ти, дядо попе, да ти кажа, верно е, голям кахър имаш, ама ела зло, че без тебе по-зло. Ами, я речи ти, ако беха взимали момите и ги беха отвели, къде ще ги намериме? Слава на Бога, че ви има вас, че Господ високо, цар далеко, а вие нали ще наблизо, затова и аз дойдох тук, да ви реча, да помогнете, да бастисате душмани. Отче, ние нашата работа ще я свършиме. Ние заради той сме фанали гората, че да помагаме на бедните братя и сестри. Тук ти си дошъл на правилното место и ние ще свършиме работа. Нали, момчета? Свети Димитър да ви дава сила да стискате здраво пушките и ножовете. Куршум да ви не лови и етаган да ви не досяга. Амин, дай Боже, момчета. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Речи, войводо, сега що да прави? А сега, дедо попе, ще ти река. Ще се върнеш в село. Събираш бащите и братята на момите, що са отвлечени. И ще им портуваш да знаят турците къде минават, къде ходят, какво правят. За да може всичко да ни е пред нас. А като знак как ще си съобщаваме? Някакъв таен знак да кажеш. Ти тая работа не мисли. Ти направи това, дето аз ти портувам и що ти рекох. Събери братята и бащите и
да знаят турците кога лягат, кога стават, къде ходят. А аз ще изпрата две от моите момчета там, в село. Да ни вардат. Няма да ви вардат, дядо Попе. Те си знаят какво да правят тяхната работа, аз ще им я нареда. Вие се съберете и когато момчетата ви се обадат, вие ще им кажете. Ама какво? Я по-добре, дядо Попе, ти удари клепалото 4 пъти, като тръгнат турците, да се знае, че са тръгнали и са повели момите. Афери Машко Сум, това е хубав знак. Таен знак и явен. Всички да го чуят. Дедо войвода. Попе, Браво. 4 пъти клепалото, тръгнат ли турците да отвеждат момите? Разбрах, войводо, да помага Господ. И една просба имам последна. Да взема и аз една пушка, един нож, че да ви подпра, че дядо Поп не винаги е бил поп. На младени кълъча съм въртял и аз. Аз като гледам, ти кълъч имаш и той не е от най-лошите. Ама ще ти дадеме един кремаклия, че когато тръгнат турците, да помогнеш на едно от моите момчета, то ще се движи зад тях и да ги ударите в гръб. Да ги бастисаме. Да ги войвода. бастисате, да са махнат от света. Гледай Да каква е знаят гора. поганките недни. И да ги заровиме. После и Ние да ги какър няма да имаме. Ние да ги бастисаме, дедо Попе, най-напред. А па след това ще мислиме как ще ги покриеме, как ще ги скриеме, какво и що ще направиме. А сега пиени водица Сполай ти, момче, и сполай. полека-лека друма за село. Аз ще изпрата едно от момчетата. Я изпрати дедо Поп до края на дерето, че да не стане некоя лошотия и да ни се разваля работите. Сполай, момчета, и останете със здраве. Господ да помага това, де сме захванали да свърши добре. Дай А Боже. вие, дружина, елате тук Назор за мам. да ви кажа какви ще ги вършиме, че да стане работата и Стънко и Наблюдаваме как се Далеко. заражда плана за предстоящите действия. Според него дружината ще причака турците на удобно място и ще освободи с оръжие момите. Това е моста, началото на клисурата. Знаете ли го римския мост, каменния? Така, турците, ето ги турците, ще тръгнат по моста. Бай, Марине, Аз тука. Владо, Да. така, вие ще отидете в селото. Ще се скриете в някоя плевня, ама така, че да фащате двата края на селото. Да може всичко да виждате. Гледайте да сте нависоко. И когато тръгнат турците, дядо Поп, чухте, ще удари клепалото 4 пъти. Тръгнат ли турците? Ти, Владо, по-млад си, ще хукнеш през глава и ще дойдеш тука, Милен ще бъде на първия храст и ще го извещиш, че турците са тръгнали. А ти, бай Марине, ще се движиш ето тука за турците. И когато момчетата ги ударят и почват да хвърлят с пушките, ти ще завардиш и никой назад да не може да се върне. А вие, момчета, наоколо моста и всички тука да имат готовност. А аз с Милен ще вземем този кош с кратуни и ще кажеме, като срещаме турците, че ние сме тръгнали другоселци ракия да продаваме. И по този начин ще ги заглавичкаме, ще ги спреме и момчетата ще могат на нишан да ги вземат добре. Да вървим, момчета! Организиране по време на засадата срещу бивите, който води отвлечените на ми. Прикрил се хубаво! Крийте се хубаво!
Какви сте вие, бе? Дур! Дур! Какви сте вие, бе? Какво правите по горите тук, по пътищата, бе? Не мой се слуша, ага. Дай тук е коша, дай коша. Чакай, ага, чакай, моля ти се. Не дай се слуша, не мой. Ние сме верни хорица, другоселци сме. Тръгнали сме да скараме некой грош. Това вързени сме тръгнали. Ага. Какво има в коша? Какво има в коша? Абе, ага, Кой има в ракийка коша? сме тръгнали да продаваме. Дай да видя. Тая ракия, данък платено ли е на царщина? Платено е на царя, всичко е платено. Дай да видя. И ще ти дадеме да опиташ и ти да видиш каква блага ракия сме сварили и момчетата ще почерпят. Много хубава ракийка, ага. Много хубава. Извади да видя да опитам. Не мърдай! Пластисахте го! Позете децата! Напред, момчета! Напред, момчета! Нещо видите поганът? Прицепте го да видите, мърдали! Не мърдали! Жив ли? Вземете оръжието! Вземете оръжието! Ка дойде, бе! Няма, Милене! Дръж тая пушка, бойлия! Да видим, не! Играйте, момчета! Владете къде е ножове! Освободете момите! Не бойте се, моми! Нема страшно! Не сте бути! Отвързвайте да изтърлем! Развързвай, развързвай! Развързвай! Младо, старо, всичко! Ганци! Махайте го това въже! Махайте го това въже! Сега! Турци! А сега! Чуйте какво ще ви река! Ела Вълка с малкото момченце! Ето! Бог да те помогне! Ето ти един грош, шекерче да му купиш, Благодаря, жив и здрав да си! воза и воза на детето. Айде, моми, взимайте и вие да сте живи и здрави, за спомен да знаете кога хайдути сте срещали, да си купите беливо, червиво и Търпай, шама! по една свеж да запалите за хайдутите, да са живи и здрави, че като трябва пак да помагат. А сега, момчета, двамата вие ще изпроводите момите към селото и като видите, че влизат в селото, тогава ще се приберете. И се връщате право в бивака, там където сме ние. Айде, моми! Айде! Живи, здрави! Да не отървавате! И се пазете! Абе, войвода ми това, какво ще го Не ти, бе! Нали си голем корнат, бе? Керата! Ще ми виждаш ракията. Допила ти са. Нали корана не дава, бе? Къде си тръгнал ракия да пиеш? Твоя воля, войвода, каквото кажеш това. Ще ти кажа. Не знам. Сега. Живота ти ще го пощадим. Ама да идеш в село и да кажеш на Каймакамина да озапти баши бузука, защото много къщи ще пламнат и първата ще бъде неговата, а че и твоите я държи огъня. Добре, войвода. Разбрали? Добре, войвода. Ще кажеш войводата, Ачо заръча така да сториш. Добре, войвода. Айде, друм! Марш от тука! Айде, момчета! Елате! Да се прибереме на нашото си място, да се видиме, да си покортуваме и... Браво, браво, войводо!
Не ми прилича на становето, че луда ръка, ама добро голямо направи. Отърва селото, жив и здрав. Браво, за го много години. Айде, момчета! Ракия ще ми пият. От нашата ракия. Ланската. Айде, юнаци, сядайте, че боб да похапнем, ракийца да пинем и да са... Един Димитър да помене. Ще го поменеме, не! Още как ще го поменеме? Айде. Айде, дружина, идвай тука! Готов е, Бобе? Знам. Люто има. Има всичко. И люто, и сол, и всичко. След успешно проведената засада и освобождаването на момите, дружината се завръща правилно на своя бивак и се подготвя за разпускане. Свършихме, войвода, на свети ден, на свят ден, на свети Димитър. Така е поискал отче светията да му поменуваме празника с добро дело. Защото по-добро дело от това да отървеме момите от робство, здраве му кажи. Амин, дай Боже, все така да бъде. И добре, че всички момци са живи и здрави. Има ли някой закачен, че те хвърляха една-две пушки, пищови? Няма. Ето, виждате ли, светията и той ни закриля. И сега, като сме живи и здрави и читави, да си тръгнеме, да панеме друма при майки, при бащи, при жени, при деца, да си нагледаме добитъка и на пролет, като закука куковицата, пак тук да се съберем. Ама, момчета, преди да тръгнем, трябва да свършим нещо, а то е да приберем байрака, да прибереме пушки, пищови, ятагани, каракулаци, да ги убиеме, да ги скриеме на сухо место, че на пролет да са ни под ръка. Защото тия поганци само от дърво разбират, от блага дума нищо не става. Така ли е, момчета? Така е. Айде да скрием. Да пипа нещо. А за тия момчета някой параше има ли как да изкарат зимата? Тия момчета, като скриеме оръжието, ще ви дам по 5 жълтици да носите на близките, да им помогнете добитъка да заглади гърба, пък и неко прасенце да си купите за Коледа, неко кокошчица, па и винце да си глътнете, че то празник без вино дива ли бе? Айде, дружина! Обяд сега, войвода, да направиме и да хапнем и да пием. Ще хапнем, ще пинем, ама първо оръжието да приберем. Айде, дружина! Наблюдаваме как хайдутите скриват оръжието си, сбогуват се и си тръгват за родните места. Махнете тая синия, вземете черджето, вийте байрака, обвийте го в черджето, да са не цапа. Пушки, пищови, е там в пралупата и поживо, поздраво да се раздели. Давай байрака! Когато пътне пролетта и закука кукувицата, народните закрилници ще се върнат отново на хайдушкото сборище с готовност да раздадат справедливост на всеки, който тръгне да упражни насилие или постъпи несправедливо към мирните българи. Издръскайте чергата и байрака увийте с нея. От другата страна е по-чиста чергата. Да не цапаме байрака, момчета. Така, войвода. Давай байрака. Ето го, войвода, сгънате вече. Айде, турай пищови, пушки. Пищови. Турай тука. Айде, двама по-яки от вас да фанат черджето и там в хралупата за красите. Това, което не се събира в черджето, ще го виете в опанджаци, бурвуци. Давай, момите ще изтъкат други. Слагай тук нещата. Слагай на скришно място. Още там в копривата. Никой да не иска да пристъпи. Фърлете сега. Малко краски, малко коли. А вие, момчета, слагайте до тях другото. Пушки, ятагани, всичко. Скривай добре. Който си е оставил. Тая пушка какво прави тук, бе? Кой я остави тази пушка и този ятаган?
Сърдих се войводата. Калпазани на дни. Само за моми за къщи мислите. Еми, такова време настана вече. Такова време настана. Остаряваме, не помня. И на всичко се има ред. Аз сега крейте всичко. Синийката и нея ще я вземем, ще я сложим в пещерата, торбички, селяси, кърпи всичко. Загасете и огъня, да не знаят турците, че тук хайдути са били. И по едно на здраве и да апнем и да пием и да бягаме. Хайде, момчета, да се сбогуваме и поживо, поздраво. Бай Марине, бай Марине. Живи и здрави до пролетта. Ама рекох аз тия пищови да ги скриеш. Айде, върви там, върви. Намирай си место. Айде. И на пролет па да дойдете. Тука. Айде, до напролет, войводо. Айде, войводо, до напролет. Айде, живи и здрави. Жив и здрав, войводо. Айде, да се множиме. Здраво, войводо. Айде, живи Да и сме здрави. живи, да си видим, войводо. Здракка. Айде, много здраве народния край. Ще й кажа, ще й кажа. Айде. Булката ще й кажа. Пада, бягаме. Благодарим за вниманието. Участници и зрители ще има раздадена безплатна боб чорба хайдушка и вече който иска си направи снимки с участниците. Дай си тия всички. Айде всички участници първо на снимка. Тук по бобете. Всички участници на снимка тук на лагера. се решават всички проблеми на нас. Зарових си ли пушките? А, така. Тук на огнището, Стефане, биде му за купи. Подровихме ги. Тук. Да. Сабията, бе. Тия са на влак. Владо! Владо! Его! Тия пиштове това са. Айде, Малюша, тук е една. Айде, тук на огнището, бе, на огнището. Там трябва. Добре. А, от тази страна. Моя пиштов къде е? Пещерата, войводо. Давай, айде една обща. Айде, ма, кой ще снима? Там ще застанем. Че слънцето от една страна. От там. Ама това хубаво до огнището. Ама няма да стане. То не пече. Защо да не стане? То не пече. Парите, от 10 тия пари. Ама душе. Не казва. Разграбили са кервана. Вика, ама нуше, от 10 тия пари, дете ги раздаде да взимат. Кажи, ограбихме кервана и забрахме. Нямаше месо. Ограбили сме хазната. Едно копа сте зло там. Добре, нали носиш в това, чака, че не е оставно шише. Облечи се с народните, тя си носи, има нема време. Стига. Ще караш, да. Доби обляко в драговири, тя почнава да добре. Айде, дзън. Айде, чашки здраве. Чашки здраве. Здраве, живи, здраве. На здраве. Кой ще кара? Така. Здраве. Аз карам печка. Колата се върви. Аз само с печка и с котло не се разправям. Канибализъм има пиеш и при обсалата на Сталин. Да, най-лата част. Върви ги по Наполеоновите войни също много канибализъм, когато отстъпали през зимата. Този Милене, я че си, само че си прав, да ми дадеш нож от сака. Не то, от сака вътре. Там го бъпни. Искам да рече на здраве, бе. Не, бе. Дай, Марине, на здраве. Дружина, на здраве.
Ама войводата нещо, пендарите не ги видяхме. Не раздаде лири? Раздадени как? Кога? Ме ми даде. Сенджире. Дава само на неговите хора. Само на неговите хора. Работите. Който си имаш певна здраве. Ела, да чепа една биричка. Айде, набери кръва, тук седиш бе. Ай, сядай. Да. Колко беше това добре? Значи, та работа шофьор ти си виновен. Ти каза, няма проблем, аз съм ти шофьора да... Има готово, ма. Не знам, ама аз... Ракията обичам с женчук. Дам парички, за да те Вече агитирал 2-3 ще прави късометражен филм за мотиви, ала баба. Хубаво голи. Айде сега да не се познаваме. Как това фотограф? Това топче много яко дърми. Дърми, ама харчи една чаша е такава. Така е? Жена. От дебаро, те е такава една чаша. Ами да, сигурно. Ти нали го пазиш, Мануше, онова? Взето за вадене на тапи от пистол. Има ли бе? Него прави с видео. Защото с пистола не пани можа да кръв. Защото от предния път не съм ги чистил и сигурно са запушила дупката. Не моля да решиш в дупката. Аз ще развия пистона. Да, и ще запали с запалката. Ще развия пистона и оттам чиста. И запали с запалката. Запали горе с запалката. Hey!
Прилича на тебе. Те, на как гърме, като ноне? Вярвам ти, да става тръба. Това не е тръба, това е 6%. Това е Иване. Не бе! Дай да гръмна аз. Димата. Айде да видим сега, воевода така ще гръмне. Чакай. Такава атака не е в моите деца. Няма да има 7-8 бежанци, които не нищо няма къде. Ето плажите през постите, да. Граната. Дай да го продувам и да го почиста малко. Толкова много деца. Ама и просто ръката. А този пистон трябва малко да се постъри тук на лоби. 50 лева ти. Вика, трябва да кажеш дали искаш да гърми или да си пистол. Не помня, тук е надписано. 350. Слушай, рождения музей, 50 годишно. Стига толкова, ще гърмим ли? Още един път. За тебе не може да поръчаме това етаж. Той рече има време. Не поръчаме черта, аз да взема голямо. Новите вътре в хода, всеки има. Чакаш 2 години. Всеки може да постави. Трябва да направиш някакво вчипитление на време. То всичките нема пари, еднакви. Не се плаши, Иване, боли само не убива, не мъртва. Той е доктор, знаем. Тук, кръка. Беше сгорел капачка от Пушка, пушка беше. Не, що? Значи самообладание и продължава диалога. Сценарий гръмна. Само се подскочи някой и продължава. А малкият само рече така. Защото знае какво го чува. Притисни се малко. Немаше и по едно време се присмълчи към това. И се штракна, що? И докато седна, штракна, айде. Вече не беше върнали. Застреля по краката. Да пали по тури. Подскочи и се пали. Сега се купи. Следния убит човек с голяма църквища е убит през 30 години. Тези партизани отиват в една кошара да искат ядене. Избихме ги, ма малко се прибираме. Какво става? Не знам. Какво правиш за това? Така ли ще бъде? Маруш трябва да има един човек, да да подава кап. Пистона му е дебел и не мога да владат капсата. Тук бе! Капсата е там, ама. Удари пак де, удари пак де. Той трябва да ходи с него с... Втори път запътня. Значи от първия Единият път наби капсата, втория път гърми. Значи няма да гърми от първи, ще гърми от втори. Ще направим дуба вече. Да правим някой такъв. Да, особено. Националното правителство. На работа. Там Габи.